И коста ютубъри, аз съм Биджия и днес играе Hell Zero с един френд. Кажи нещо, бе. Да. Какво прави ти? Да, това е моят герой. Ако искате да сте в нашия... Ако искате, който играе Hell Zero и иска да е в нашия отбор, запише в клипа, в коментарите на клипа. Ние сме най-добрите. И сме май. Говори най-добрите. И тези. Да, тук трябва да правим някакви неща. И аз не съм качвал доста дълго време, трябва да качвам повече клипове. Да, тук има и по-силни. Има един седмичен турнир, в който за една седмица, ако съберете най-много опит, ще получите 75 понички. Безплатни. Дани, преди малко имах 2 енергия. От кога стана 4 енергия? Не знам. И сега... Да, как се казах. Та игра няма много да снимам, най-много как минавам някои мисии. Просто се играй. Има и специални мисии, които трябва да включвате. Просто е първи, аз не тиси второ. И много искам. Той ще му би. Мисии, че искам поставих, ще да го убия почти. Дани, покажи се бора. Другия клип ще ви кажа как някои главни неща за играта. И ай бай!